София съм. Какви проблеми имахте преди да дойдете тук, при мен? Еми, основно дойдех заради диабета. В разговора с вас стана... При прегледа установиш, че имате камъни в жлъчката. Камъни в жлъчката, да. И също така проблеми с щитовидна, сърце и кости. А вие как се усещахте преди да дойдете? Ми отпаднала, сутрин подпухнала с болки в мускулите, в ставите. Кожата имаше петна. Кожата, да, имаше петна и суха, определено. Да. Добре, вие знаете ли, че имате камъни в жлъчката? Не. Никой не беше ви казал? Никой. Като направихте рецептата, какво стана? Ми изкарах доста камъни, три от които бяха около, колкото да речем, вишна. Да. И при натискането се раздобляваха на пясък. Да. Зелени такива, вероятно. Зърникави, да. Олекна ли ви? Олекна. Лотоците? Ми намалях, да кажа, че изчезнах напълно. Напълно се изчезна. Кожата почна ли да се изчиства? Почна. Пъпки, петна? Не. Намалях. Намалях. Добре. Имахте силно главоболие? Да. От колко години го имате? Ми 5-6 може би. 5-6 години? Да. Силно ви болеше главата? Силно. Хапчета пили ли сте? Пила съм много. Много? Много. Сега аз ви дадох едни билки. Да. За трикратна употреба. Да. Има ли главоболие? Не, няма. Така. Значи не се налага всеки път, когато имате главоболие, да пиете хапче. Да. Главоболието се излекува и то вече не се появява, нали така? Да. Докато с хапчетата появи се, пиете хапче. Пие хапче, да. Добре. Добре. Жизнеността как е? Еми, жизнеността е по-добре. Добре. В смисъл, вече се чувствам като нормален човек. Сутрин, като се събуждате, отците има ли? Не, няма ги. Няма ги. И по-спокоен сън, бих казала, защото преди доста често ставах през нощта. Да. Да, това е много важно, сънът да е спокоен. Да. Добре. Много ви благодаря. И аз благодаря. Госпожице, щяхме да пропуснем за цириите. Да. Разкажете, какво получавахте? Значи, получавам, мога да ги нареча възпаления, гнойни, които обикновено преди това доста пъти съм ходила на хирург и са ги инцизирали. Да. След посещаването при вас получих такова възпаление и ви се обадих по телефона и ви ме пратихте билки за цири и рани. Да. Значи едната от билките беше за помиване на раната, другата беше за налагане на раната и третата беше за пиене. И един мехлем. Така. Значи след, да кажа, обработка от 2 дни на самата рана, налагане, миене и мазане, цирия се отвори. Да. Изчисти се самата гной, която да. Беше вътре и се затвори и бих казала, че вече няма и следа от него. Да, но не се появяват и повече? Не, не се появява. Това е хубавото, защото ние сме дали билка, която сте я пили вътрешно. Да. И вече? И вече не се появяват. Кръвта е изчистена. И няма. Няма. Да. Билката е прекрасна. Превъзходна е просто. Добре, благодаря ви. Колко цири си рязал? Много. Много? Даже и тук на ямката на сухожилията. От колко години? Еми от 4 години, откак се яви диабета, де факто е така ми откриха диабета. От 4 години ти получаваш тия цири? Да. Де факто това няма връзка с диабета. Еми те ми казват, че от високата стойност на захарта, то те не го водят цири, а го водят абцес някакъв възпалителен. Да, но сега пак имаш диабет, но цири и нямаш. И няма. И би знаеш ли? Значи сме ги излекували. Значи и други хора имат диабета, ги нямат тия неща. Не си ли говорила? Говорила съм, но те ми казват, че значи, като сме ги давали в хистологията, казват, че самата тъкан, която е, нали, да. Самата капсуловка бъка от захари. И стига вследствие, че било от високата стойност на захарта. Така. Добре, те така казват, но за истината е съвсем друга.
Това са вируси и нечиста кръв. Добре. Благодаря ти пак.